Благодарение на серия от подробни видеоревюта, които DigitalBG му посвети. Вече познавате много добре смартфона Xiaomi Mi 11 Lite. В тях разгледахме подробно абсолютно всичко, което компанията са интегрирали в този супер компактен корпус. С изключение на едно, което оставихме за накрая. Това са камерите на смартфона с качеството, параметрите и всички интересни неща, в които ще ви запознаем в това специализирано фотографско видеоревю. Върху гърба на смартфона има блок от 3 камери и светкавица, който не стърчи прекалено много извън основната равнина на тялото. Главният сензор тук е с 6 пилещи и с размери 1,97 инча и 0,7 микрометра. Камерата е цели 64 мегапиксела и това и разкрива много възможности. Една от тях е, че с високата резолюция гарантирате висока детайлност, а тя от своя страна ви позволява, след като сте направили снимката, да режете отделни детайли от нея, без крайното качество да е прекалено лошо. Много приятно изненадани оставаме от нощните снимки, които реализира камерата на Mi 11 Lite. Това високо качество с минимален шум се постига благодарение на удачната комбинация от добър хардуер в лицето на апертурата F1.79 и специален нощен режим, който има смартфона. Ако приближим тези кадри, в които не сме използвали никаква светкавица, ще забележим, че има достатъчно добра детайлност, наситен цвят и рязкост, без да се налага допълнителна постобработка. За каквато, впрочем, Xiaomi дават много и разнообразни възможности в менюто си. Вторият сензор е 8 мегапиксела и е ултраширокоъгълен, като е предназначен за снимки, в които искаме да уловим колкото се може повече съдържание в кадъра. Ето каква е разликата в обхвата, съпоставимо с основната камера на смартфона. Това са 119 градуса зрително поле. Ако кратката версия на фотографското видеоревю, което посветихме на смартфона Xiaomi Mi 11 Lite ви е била интересна и искате да разберете повече подробности за този смартфон и по-конкретно за това как снима той, можете да изгледате и нашето детайлно видеоревю. Директен линк към него ще намерите в описанието.